Помниш ли видеото ми от септември, където ти показах как от стар цветонос излиза ново разклонение и ти казах как цяла зима ще се радвам на цветове? Ето, сега ти показвам същото растение с прекрасни цветове от преди Коледа цъфна и вече продължава в януари. Има още не отворили се пъпки. Най-вероятно поне още 3 месеца ще ми цъфти. А онази орхидея, която беше цъфнала и тогава, продължава да цъфти. А имам и една, която изкара стария цветонос, изсъхна, изрязах го и ето може да видиш тук как излиза нов. Много дълго време ще се развива и предполагам, че пролета ще започне да цъфти. Един вид от 3 орхидеи аз целогодишно си имам цветове. Те са едни прекрасни благодарни растения, които изобщо не са трудни за гледане и ти ги препоръчвам. Хубав слънчев ден ти пожелавам!